Здрасти! Добър вечер казвам, защото в момента при мен е вечер. Не знам вие кога го гледате, но при мен е вечер. И днес ще правим фокус с вода. Тоест ще обърнем това нещо по специален начин, че то да не се излее. Ще трябва за номера бинт, това бинт беше, нали? И ластичка. Номерът става по следния начин. Между другото, след около 17 дни ще имам рожден ден. Да се похваля. Така, номерът става по следния начин. По следния начин. Слагаме бинта върху това. Върху това. Епроветката. Ако искаме, го усукваме на два ката. Ако искаме, не го усукваме на два ката. Това трябва бинта хубаво да се опъне и тогава сложи ластичката. После, това може да го тръпне и така, за да се види. Наливаме вода. Така, обръщаме го и слагаме ръка върху него и го държим, трябва да го държим прави. И като махне ръката, той не се излива. Вау! Номерът е як и ако искате да си го развалите, т.е. да излеете вода, трябва леко да го наклоните и то се излее. Не знам дали се чува много добре. Чува ли се много добре? Добре, чува се много добре. И номерът е много як. Ако нямате такава проветка, става и с шише. С шише е по-препоръчително да се осъчи на два ката. Зависи от това на шишето. Гърлото. Да, от гърлото на шишето. И номера много ще се кефите, когато го направите. Надявам, много ли харесва са на видеото? Идеално. Добре. Надявам се това видео да го е гледал Веско. Веско е един мой съученик. Добре, Веско, гледай. Така. Надявам се това видео да ви е харесало. Оставете един лайк, абонирайте се и ще има и още клипове. Чао!